Бившият испански футболен рефер Орисар Аспитарте, който бе специалният гост при представянето на автобиографичната книга на Христо Стоичков, застана пред камерата на Спортал БГ и сподели мнението си за инцидента от преди 28 години. Тогава, през 1990 година, при една спорна ситуация в най-голямото футболно дерби, това между Барселона и Реал Мадрид, известно като Ел Класико, той бе атакуван бурно от Христо Стоичков и бе настъпен с бутоните на футболните обувки на камата. Освен тази случка, Аспитарте говори още и за съвременния футбол, въвеждането на системата за видеонаблюдение, както и за това какъв ще е интересът към книгата на Стоичков в Испания. Чуйте думите на Орисар Аспитарте. В превода помогна Андрей Демирев, български журналист и коментатор, който живее в Испания от повече от 30 години. Здравейте, добре дошли в България. Получихте интересен подарък от Христо Стоичков. Ако мога да ви помоля да го покажа пред камерата. И също така в кръга на шегата да започнем, така много сериозни бутони се виждат. Дали 28 години по-късно все още имате болка в пръстите на краката? Примерно, bienvenido en България. Espero que lo paséis bien. ¿Qué recuerda de aquel pisotón? ¿Puede enseñar estas botas? ¿Sigue doliéndole después de 28? ¿Podemos ver las botas? No, doler solamente dolió dos minutos. Yo le he regalado las tarjetas y ahora él ha tenido el detalle de regalarme las botas. Con lo cual creo que esto sí que no me lo esperaba. Само две минути ме боля и сега много съм благодарен, че ми подаря обувките, с които ме настъпи. Повече ме заболя от бутоните, главно. Аз пък от своя страна му подарих картоните, които тогава ги носих на този матч. Да ги покажа ли? Може да. Главно се вера. Bueno, pues esto es la muestra del delito. Sí, това е веществено доказателство за престъплението, но всъщност, както каза, само две минути го заболяло, въпреки че неговите роднини са били по-безпокоени, както той ми разказа, са се обаждали от Венецуела да го питат как е със здравето вечерта след мача. Вие имахте дълга и запомняща се кариера с доста важни матчове. Самия Андрей ми спомена за Бразилия, Аржентина, един сблъсък, който винаги предизвиква не само в Южна Америка и по целия свят страхотен интерес. Но пък може ли да се каже, че това е най-запомнящото си значимо събитие във вашата кариера? Стратегията на кариера му и дилатада като арбитър национален, интернационал, апитадо Аржентина, Бразилия, Бомбонера. Se puede decir que este pisotón ha sido uno de los momentos más aquí que más se recuerdan de su carrera. Yo he sido árbitro internacional, presidente de la Asociación de Árbitros, he sido el que y soy el que más Madrid-Barcelona clásicos ha pitado. Me consideraron el número uno los clubes, los entrenadores y los jugadores en la década del 80 y todo eso que es importante y por eso lo he dicho, creo que no ha tenido la repercusión que ha tenido un pisotón, pero no por el hecho de pisar, sino por el hecho que haya sido estoico un balón de oro el que me haya pisado. Казва, че той има много голяма кариера като съдия 10 години, беше обявен 10 години международен съдия, беше обявен за най-добрия съдия на 80-те години от испанските треньори, капитани и делегати и свири се, беше резерва на световното първенство в Италия, но всъщност той би предпочел с тази кариера да го помнят хората, да е известен, а не именно с настъпването, въпреки че не може да отрече, че този епизод се дължи главно на това, че Христо Стоичков е много известен в целия свят и една златна топка да участва в такъв инцидент, това неминуемо целия свят се интересува и аз неволно всъщност и аз станах известен, казва той, в целия свят. Какво бихте казали за днешния футбол и за вашите колеги съдии? Сега по-лек футбол ли се играе? Преди време по-груп ли беше футбола? Ahora, ¿qué fútbol se juega en su tiempo cuando arbitraba? ¿Era más fácil de arbitrar, más duro, menos duro?
comparando con el fútbol de hoy día? No, en la época nuestra el fútbol era mucho más de contacto, mucho desplazamiento del balón, y sin embargo ahora es un fútbol más de tocar el balón, menos contacto, y sobre todo menos agresividad de la que había antes. Antes las entradas eran fuertísimas, y siempre con el balón por el medio, porque el que entraba sin balón por el medio se le notaba mucho. Преди години, когато аз свирих, казва той, футболът не беше, беше повече по-твърд, по-физически. Имаше по-опасни влизания, повече ритания, нямаше толкова телевизионни камери, естествено нямаше ВАР, докато сега футболът е по-техничен, много по-следен, много по-контролиран, много по-трудно. И сега казва, че физическата подготовка на играчите е по-добра от тези години. Сегашните съдии се ползват с една привилегия, която вие не сте имали и шанса дори да си помислите. Преди години става въпрос за системата ВАР. Одобрявате ли я като цяло и въвеждането и в испанския футбол? Del sistema de videoarbitraje, el nuevo, si lo aprueba como novedad en el arbitraje. Bueno, yo pienso que el videoarbitraje era un mal necesario, porque se cometían muchas injusticias y había errores arbitrales. Sin embargo, lo que no puede hacer es que el videoarbitraje arbitre. Lo que pasa es que el videoarbitraje está para ayudar al árbitro y que sea el árbitro el que tome la última determinación. Y los cuatro supuestos, que es el que haya entrado el balón o no haya entrado el balón en el área de meta, el fuera de juego, el área y equivocarse en una agresión, creo que ayuda bastante al árbitro principal. По принцип, това беше една необходимост, въпреки че аз, той казва, не одобрявам напълно. Мислих, че би могло да се контролира и без това, тъй като това е технология и тя може да доведе до грешки. Не трябва да се намесва непрекъснато, защото, както се казва, само в 4 случая трябва да се намесва видеосъдийството. И не трябва да се прекалява с него, да накъсва играта, защото по този начин действително се губи нейната истинска стойност. Той мисли, че в неговото време съдиите са били на достатъчно ниво. Имало е много съдийски грешки, но те ще продължават дори с ВАР. Последни само два въпроса, ако мога да задам. Направо ще ги задам наведнъж, за да може да ги преведеш и двата, за да отговори. Първото нещо, което е това нещо, че той намира в книгата на автобиографията на Стоичков такова сериозно внимание, ласкае ли го. И второто, ако се върнем към случката преди 28 години, как му се извини Стоичков, кога го потърси, за да се извини, защото на пресконференцията стана въпрос, че Стоичков се е разкаял и е потърсил контакт с него. Е лечо да ке Христо Стойков дестака un capítulo de este libro, le alaba, a usted, digamos, le presta tanta atención, y cuando realmente él se ha disculpado realmente de este, sabemos que usted le ha ayudado delante de las instituciones para que no le bajen la sanción, cuando él se disculpó, de hecho. Bueno, él como jugador, en el momento y durante unos primeros meses, no se disculpó. Él decía que no me había pisado, cuando se demostró que me había pisado. Y luego con el tiempo, cuando nos fuimos conociendo como personas, ya me dijo, coño, ya puedes perdonar, esto se ha liado. Y bueno, pues creo que a partir de ahora seré otra persona en el campo. Y efectivamente, fue otra persona en el campo. След вечерта, след мача, той не се извинява. Тогава дори Бакеро го е попитал, Стоичков, и Стоичков каза, че не го е настъпил. Но следващия ден се разбрави, че действително е така. Впоследствие не е имал възможност да се извини така лично доста дълго време, но след една-две срещи в телевизията и в редакции на вестници е намерил така начин да каже извинявай, разгреших. Всъщност той, както каза, вижте, това му е послужило от този момент да промени и поведението си на тренера, да контролира този свой импулс
и да се учи от тази грешка, която всъщност му е помогнала за по-нататъчната му кариера. И наистина, последно, книгата ще бъде преведена и на испански. Очаква ли се да има интерес в Испания? И ultimo, si libro se traduzca in castellano, habrá éxito este libro. Yo creo y seguro que conociendo al Stoico y el impacto que tiene él como persona dentro del fútbol español, ahí está que desde este momento se están interesando todos los medios. Me acaba de llamar una radio a nivel de toda España. Yo creo que él va a vender bastante más de lo que él cree. Да, ще има интерес. Вече ми се обаждат от радио, вестници. Сега след малко имам пряко включване в Кадена Сера, един от най-известните и важни радиа в Испания. Със сигурност тази книга ще предизвика интерес, няма никакво съмнение. Дори аз мисля, че тя ще надхвърли очакванията в момента на издателите тук в България.